Уважаеми дами и господа, относно моята сграда, която ще я строя така или иначе някъде си, не знам къде, още не съм решил, да е по-лесно. Ще има външен асансьор за скутери, за велосипеди до някакви етажи, защото не всички могат да изтърпят външния асансьор по принцип психологически. Място за колко ли? За 4 човека е достатъчно. Защо ли? Защото ще има външен асансьор за автомобила също. Благодаря за какъв тип размер ли? Ами има и за камион за тир асансьор, но той е вътрешен. Защо ли? Защото вътре може да се постави нещо друго по принцип. Поради каква причина си мърна по този начин главата, защото се движа на обществено място и преди го правих по някакъв начин. Сега малко път на безопасност, трябва да мина отляво, отясно да погледна, не да мина, да вървя като пешеходец. Това, което мога да ви кажа. Но нека да ви кажа за моята организация, 22 плана, 2,2 милиарда долара, да е по-лесно, с продължението 1,1 трилиона долара или това са колко? 5%. 0,5% от процент спрямо 1,1 трилиона долара. Застрахован съм, сам се застраховах, спрямо знанието с моя мозък, спрямо 11 трилиона долара резерв. Защо съм го направил толкова светкавично бързо, всеки ден работя за себе си, пък си работя една хубава работа? Задоволяваме, естествено, не мога да се оплача, защото пък без храна хич и продължение. Хич означава без. Естествено, това, което мога да кажа и така. Та, мисълта ми, нека да говорим малко, че съм 11-то поколение фамилия от военното, от полицията, от правосъдието и сега съм нов за здравеопазването, че свикнете. От 11 години от пътта безопасност. За образованието говорим за принципа, за завършеност. Иначе преди това, откакто имам книжка, и аз страх лози пази да не остана без книжка. И аз гледам да ни плащам, защото 50 лева, 100 лева, 300 лева, 1000 лева, 5000 лева, ремонт, катастрофа, също. Това, което мога да кажа. За мен се отнася това нещо, спазвам законодателство, не съм си играл с уредбата, не съм си играл с аз съм бъдещето, настоящето и миналото, това, което съм го направил е нормално. Та, ако виждате, въображавам микрофон допълнително, много се извинявам, нямам и диктофон. Но същевременно и какво е това? Мегафон. Доста неудобно за статичното електричество, което беше неудобно за 60 години за наследство в мозъка ми, в миналото. В Добрич, Добричка област и София. София, Добрич или 110 години за миналото. Ами и така е, какво да правим? Язва търпя.